Кажи какво ще изпълниш? Say what you're gonna... Hit me, baby. Hit me, baby. Hit me, baby. Oh, baby, baby. Как беше? Hit me, baby, one more time, yeah! Някакъв сега ще тира, че това град се сложи. Да видим журито какво ще каже. Браво, момичета, за това кратко време вие сте направили много. Надявам се за следващия път няма да бъде за 2 дни, 20 дни. Тогава ще се чувствате по-свободни на сцената, няма да си мислите за движенията, ще има усмивки на лицата ви и се надявам много по-добро изпълнение, но поздравление за това, което направихте. Вие просто сте родени за тази формация. I'm not sure if the rest of you guys understand Bulgarian, but it was lovely to watch you all. You look very cute and sexy at the same time. And not to Dimana personally,
You have a really nice and strong voice, and I think that if next time you include maybe another song as well, where you sing something in Bulgarian, може би народна песен, някоя? Мисля, че много добре би бил подходящ гласът и за такъв стил пеене също. It was very nice. Thank you. Аз се чудя на кого толкова ми приличаш, Диманче, а то тук на тази хубавата жена. Ама толкова си артистична, едно към едно си като нея. Много артистична, много танцовална, нещо съвсем различно. Благодаря. За два дни направо сте направили чудеса, обаче аз разбрах, че и още някаква песен сте подготвили. Ще може ли само един куплет от нея? Айде, да чуем един куплет от втората ви песен. Всичките ли ми говорят? Is it working? Hey, this one working? И другия работи. Thanks guys, you are excellent and good luck for the future. You are excellent. Аз искам да кажа само нещо, то не е нито по сценарий. Искам да кажа за нашата прекрасна публика от миналогодишното шоу на Български таланти. Ако си спомняте изпълнението на Димана Коларова с Синята народна носия от Български рози, Пустото лудо и младо, където Крис Пенев я асистираше и нейните двама братя. Това изпълнение всъщност спечели второ място в тази годишния конкурс на Държавната агенция за българи в чужбина, който се каза Прехвъркна птичка. И преди 2 години Веселинка Дечкина спечели с наше изпълнение първа награда. Тази година Димана Коларова спечели втора награда в този конкурс. За български деца от българските общности по света. Този конкурс се организира всяка година за изпълнение на песен и трябва да ви кажа, че конкуренцията наистина е чудовищна, защото имаме огромни общности, вие знаете, в Беларус, в Украйна, в Щатите и навсякъде по света. Тази година имаше 143 изпълнения от българчета зад граница за участие в този конкурс. Така че искам да ви кажа, че нашите български таланти, които са си наши местни звезди, всъщност не са само наши звезди тук, а те са интернационални, международни звезди, защото те печелят в такъв
конкурс първа и втора награда. И за това ги поздравявам и Веселинка, и Диманка, защото те ни представят през света. Благодаря.